зрители на подкаста Blitz Life и читатели на Blitz Sport. Намираме се в нашото студио, където имаме специален гост. Един от футболистите на Левски, Илян Стефанов. Илян е честита нова година, да е много здрава, успешна, мирна и най-вече за теб да имаш успехи с синия екип и да е и с националния отбор. Ти какво си пожелаваш за новата година? Първо здравейте на всички, честита нова година, нека, нека бъдем здрави, нека бъдем щастливи от uh, делата, които правим и все повече да се радваме на живота и да оценяваме малките моменти в него, защото това нещо намалява. Освен здравето, което е нормално всички да го искаме, за всички около нас, какво специално си пожелаваш да се случи през 2024 година на футболния терен А извън и, него? Ами на футболния терен си пожелавам да, да пожина така повече успехи от миналата година в индивидуален план, така и в отборен. И честно казано, много вече оценявам здравето като един професионален спортист. Оценявам го, защото без него ти не можеш да правиш това, което искаш. Независимо дали си спортист или се занимаваш с други неща. Така че мисля, че ми е от приоритета. Ето ти го усети това. Имаше трудни моменти през миналите месеци, тъй като страдаше от контузии. Изобщо като че годината не беше толкова добра за теб. Каква е личната ти сметка за 2023? Реално казано ние сме това, което сме благодарение на лошите моменти. Аз да, съм се изградил благодарение на периоди, които ми е било много трудно, които не съм изпитвал и жестока болка, и, и съм страдал. Така че, по-генерално погледнато, аз и намирам полуките от тази година. Нали, кое съм правил добре, в а, кой аспект мога да коригирам някакви компоненти. И съм доста мотивиран за тази година да, да покажа най-доброто от себе си, дори да покажа това, което а, е трудно да го изкарам. Може ли да си каже, че още не си показал най-доброто от себе си, Кипа на Левски? То, то, никога не знаеш кога си показва най-доброто. Според мен всеки човек, всеки човек знае, че мога да даде повече в, в всяка работа. Аз се старая винаги да, да давам всичко от себе си. Много съм упорит, така че да, да дам най-полезното от мен самия на хората, с които работя. Независимо са отборници, ръководство, семейство, а, жена и така нататък. Споменаваш жестока болка намекваш за смъртта на баща ти. Бог да го прости, наистина огромна трагедия. Да, да, загубих баща си през изминалата година лятото беше така много. Много тежък момент за мен, защото. А, той е човека, който ме е ме, ме запалил и ме е записал в, в, в така да игра футбол професионално. Още от дете да се занимавам с тренировки. Въпреки това, че аз съм се интересувал нали, от него, но по-улично, квартално, както се казва, Махленско. И беше огромна болка. Въпреки така, че много, много мои приятели ми казаха, че на мен не ми личи. Че... Което. И аз вярвам в това нещо. Нали, така старах се да не, да не заразявам хората с тая енергия, която нали, не е желая на никого да загубиш. Сигурно вътрешно ти е било съвсем друго от да, това, но което вътрешно, показваш. Вътрешно, когато съм показвал външно, когато съм показвал щастие, усмивки, смях, нали, загриженост, докато вътрешно съм бил доста, доста ми е било тегало. Много съм бил напрегнат, много ми е било много ми е било тежко. Много труден момент. Аз да. също съм минал по този път. Но това е част от живота и ние yeah. трябва да живеем и заради нашите бащи, които вече са на небето. Ти усещаш ли някаква сила да получаваш от баща си отгоре? Сънуваш а, ли го? Ми, в началото, когато почина, имах така сънища с него, как се появяваше пред мен и ми, и ми казваше някакви неща. А, Ози ден, ози ден стана на 54 години. Някой път усещам, че ми се говори от него. Нали, според мен е по-конкретното по тое е ти да си отворен към тези неща, да знаеш, когато получаваш някакъв знак. Нали, аз вярвам в тях. А, винаги така, търся да намирам някаква някакво негово присъствие, нали, когато пътувам към стадиона, когато играя матч, знам, знам очевидно къде стои винаги. Те такива малки моменти си ги търся и ми става много хубаво. Сигурно поглеждаш към място, където той е бил. Да, винаги. Винаги горе в сектора, па, по в лявата част към сектор Б. Но една идея по низко не на върха. Ти тогава непосредствено след трагедията разказа, говори подробно за своя баща пред моя колега Румен Илиев. Mm -hmm. Има ли още нещо, което искаш да кажеш? То е ясно, че много ти липсва в момента. Какво искаш да направиш заради него? Ми. Винаги съм намирал мотивация да правя нещата а, и в а, професионален, и в личен план, благодарение на него, защото съм го чувствал като един двигател, като а, едно вдъхновение аз да, да бъда реализиран човек в обществото и да се и да се ползвам и да се гледам като на един успял и един достойен за уважение човек. В, а... Да, всъщност към този момент сега се сещам за него. Трудно е, трудно наистина. Предполага, имаш доста близки около теб, майка ти, приятелка имаш. Да, даже, даже в момента така ми станат по-трудно да се, да се фокусирам, защото ми минават спомени с него. Извинявай. Най-яркият спомен кой е? който е ти изпъква? Най-яркият спомен с него е... Мисля, че е записването ми да играя футбол в Левски. Той те заведе? Да, той ме заведе. Един следобед аз бях на улицата дежурно и играх футбол с приятели по цял ден. И той ми каза вечерта... Uh, утре си на тренировка в Левски аз съм добре, окей. Okay. <laughs> и бях много развълнуван, нали? Какво представлява това да отидеш да тренираш? Смисъл, so, да. каква е структурата, треньор, колко деца сте, как се нареждате, какво ще и правите? Тогава си бил на колко годинки? Ми тогава бях на 7. На 6 или на 7. на първи клас. Много... да, много малък бях. Много бях. Б бях и изобщо нямах представа това е структурата. Същност аз отивам, ще кажа дали съм добър, дали ще остана или да. отивам там и ще тренирам постоянно. Някакси не я разбирах, и ми беше много, много, така, много така различно. Дори, дори не намирах много удоволствие в началото, в, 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 в тази възраст, да играеш толкова организирано, защото все пак, все пак си по-малък дете, си намираш удоволствие в много малки неща. Сигурно се радвал на първите си футболни обувки? Да, да. Ти намираш удоволствие, пламене, просто да стоиш също стената с приятели и да играете на една стеничка, нали, и, и да се появиш на място, където имаш треньор, имаш конуси, шапки, други деца, нали, ти е, въз... да, странно е. Ще странно. имаш възможност да виждаш, примерно, футболни звезди, които идват за тренировка, да, как се Да, тръбат? да, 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 така бях шашнат, шашнат, но в началото повече, повече ми, ми харесваше да играя на улицата с приятели, честно казано, това съм го споделял на, на баща ми. Това съм го споделял. Не намирах толкова удоволствие да ходя да играя организирано, защото винаги тренирахме по един час, загряхме, нали, играхме матч, но <съща> не е това време траене, което имаш, когато си навън. Да играете сигур... до когато се изморите. Да, искаш се приятелите. А сигурно и други твои приятели от улицата са се озовали в Левски или в други отбори? Ми... Не, в Флески не се е озовал никой. А... Други се опитваха така да се запише да тренират някъде в uh, септември или на други места и там така и не им хареса на тях. Това нещо. Ето, казваш първият ден в Левски, ще го помниш винаги. Да. А първият ти треньор, помниш ли кой беше? Първият ми треньор беше uh, Александър Георгиев. Беше. По-късно беше селекционер на юношеския национален отбор. Колко да, той беше на нашата възраст на 98-и набор. После стана помощник на Ясен Петров в неговия штаб. Ти после заминаваш за Италия. Да. Колко години прекарваш в школата на Левски? После... Колко годишен заминаваш за Италия? Как се Ни стига за това твое заминаване? Заминавам на 16-годишен в Италия. Стига се до това. Е, Нашия набор имахме европейско първенство до 17 години. Да. Така... Имахме хубави мачове срещу Испания, срещу Харватия, Австрия. И направих добри мачове. Имаше интерес от, от Авелино, който още тогава играше Андрей Галабинов, си спомням в серия Б. И въпреки това аз имах договор с Левски. Тогава имаше пак някакви турбуленции в клуба. Въпреки, че не си пълнолетен, си да, имах тогава по правило беше предварителен договор, който въжеше ти, когато станеш на 18 години, Кубът Хикс е задължен да ти, да ти предложи професионален договор. Да. И аз имах такъв от много малък. Мисля, че още от 14 годишен имах предварителен договор, защото. Предполагам, баща ти е движил тези дела с договори. Ми, мисля, че той беше, да. Не си спомням много добре. Защото едва ли ти че 14 годиш не подписваш, знаеш ли какво подписваш? Не, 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 толкова. И... Така се стигна до интереса от Италия, въпреки че беше много, много трудно тогава решение за мене, защото от Левски, от Левски много ме желаяха да остана. Много, много искаха да ме налагат в първи отбор. Тога, тогава тога и това се получаваше много добре с с Божидар Краев, с Вутов, помна, много добри момчета. И имаше така амбиции, аз да съм следващия, да ме наложат. Обаче твърдо бях решил, че искам да изляза в чужбина. Исках да, да науча още малко от, от тази а, тънка, тънка възраст от юноши към, към мъже. И излязох, играх в Авелино. В Примаверата, там където срещаш отбори като Рома, Лацио, Наполи. Невероятно трудно първенство. Всичките са толкова развити физически. Си спомням тогава, въпреки че аз играх с по-големите, с по 2-3 години. Срещнах, помня, играхме също Рома. И треньор беше бащата на Дероси. И. Имах невероятни футболни срещи там слизаха да играят футболисти от първите отбори, тъй като има такова правило, който не е играл в първи отбор, но другия ден може да се и е да играе за примаверата и също някакви страхотни отбори, като Лацио, Наполи, слизаха футболисти от, от тях да играят и това е много скъпоцен опит. Андрей Галбинов, те под крилото си? Или той... той тогава тук? беше отишъл вече в друг отбор. Аз като дойдох лято, Разминахте се. Да. да, Андрей, да разминахме се. Той обаче от червения лагер. Знаеш сигурно. <сък> За мен няма, няма значение дали си от червения или от синия лагер. Важното е дали си точен човек. Според мен. Аз много уважавам и червени и сини. Така че е много приятели червени. Но ето най- така да го кажа, може би върха в кариерата ти до момента е гола срещу Цесика, който донесе купата <сък> на Левски през 2022 да, да. Любопитен факт е, че още от дете винаги съм се умял да вкарвам на ЦСК. Uh, никога не съм споделял тогава на финала как uh, баща ми беше дошъл с негови приятели да гледа мача в v сектор. И <съща> помна как като свърши мача, аз му се обаждам, нали? Питам къде си, нали? Да го сваля на терена. И той ми каза, ами аз се прибрах. И аз му казвам, как така се се прибрал? Той. Еми, татко, нищо не виждах. На полувремето, на една седалка. Буквално деляхме по трима човека. Пред мен бяха застанали двама високи. Нищо не виждах. Стана по и си тръгнах и отидох си в работиницата, там, където работи той. С него и приятели огромна компания и го гледахме аз аз викам, добре, окей. И си спомням, как тогава точно след като м свърши матча, награждаването, прибрахме се на стадиона и първото нещо, което направих е запалих колата и отидох към него. И видях, че беше толкова... толкова... е баща. Ми то щастлив е по-нормално да се каже. Сякаш планина му беше паднала от гърба. М -м -м. И това ме накара да съм много щастлив. Сякаш... Повече бях задоволен от неговото щастие, отколкото за мен самия, че това нещо е станало. А, е, казваш работилницата, какво работеше той? Той си имаше, занимаваше се с а, мебели. Тапицер, правеше най-различни мебели и си обичаше работата още от дете се занимава с това нещо. Ти нещо наследил ли си в тази насока? Не, Справиш ли се с не, не, много често сме се шегували с него, как. А, Понеже и той, е, той се занимавал с като дете, но поради казармата и някаква контузия, спира на 18-19 години. Много пъти съм го базикал как Бети на мен не мога да ми кажеш за футбол, защото не си играл професионален. Съответно, ти не можеш да му кажеш как се сгубя диван и... да речем. Не, не, не. Аз се гордея с това, което се занимава баща ми, защото mm -hmm. на мен ми осигурил добър живот и съм му много благодарен за това. А, но и съм ходил много пъти да му помагам. Когато е имало липса на работници, когато някой, а, някой е бил болен, друго е нямал, трябва му е човек спешно за, за някаква дейност, а съм да. отивал и съм му помагал, защото Съвсем съм виждал, нормал. че очевидно има нужда от това. Има нужда и малко или много той се кефи да вижда как възпитава едно един такова трудов метод, човек да знае, че като работи, ще си заслужи каквото, каквото желая. Ти работиш доста извън терена. Ето сега, приемам в подготовката, в паузата, как се подготвяш? Тренираш индивидуално, доколкото зная. След интервюто отново си на занимание. Тази пауза ми премина в много тренировки. Постоянно гледам, дори когато сме в сезона. Да оставам така да треним допълнително и футболно и имам си индивидуален треньор, така че тази почивка съм, много, много мотивиран, много тренирах. А, нали, разбира се, събирали сме се на празници, пътувах до Европа и така се умях. Много добре да се зареда за предстоящото, но огромен приоритет ми е футбол и това да съм подготвен най-високото ниво, което просто е достижимо. Предполагам, че тренират Николай Коста ви е изготвил програма, която е индивидуална за всеки или общо си имате, която трябва да спазвате. С режим как са нещата? Да, mm -hmm. всеки си има е индивидуална програма. С режим аз от дете много така внимавам какви неща правя като цяло с ежедневието ми. Съм много, много внимателен къде и как стъпвам. Нали, така, говоря по-образно. С какво се храниш? Готвиш ли си? С храна. как <тис illetin> <тис touring> <How тис�> се зареждаш след тренировка? Да, Еми, с... ا... Така, то доста мога да изпаднеш в детайли, нали, кое как да ядеш, но... Добре, последното нещо, което си изготви. Последното нещо, което си изготвих, беше... Помня, лаврак. Си бях направил риба. Да, и много мога да се дълбая по тази тема, нали? какво, се, какво да се яде, какво, да, какво да не се. Аз съм много отворен към нови знания. Нали? Постоянно следа някакви нови тенденции и това, което работи, тествам, върху, тествам за мен си. Така че съм, аз съм много практичен, много отворен човек за всякакви неща. Това го знае от дълго време. Така, Наистина, е интересна личност си. Къде прекара коледните, новогодишните празници? Коледните празници ги прекарах в София. Аз съм софианец и си, си обичам града много. Прекарах ги тук, преди това пътувах в Виена. Много ми хареса, бях с годеницата ми. Пътувахме за 4-5 дена, ходихме до Алпите, ходихме до Хаоштадт. Много ми хареса. Много ми хареса, ние много Страшни привърженици сме на това да пътуваме. И аз като, като, индивидуалност много, много обичам да пътувам. Това да виждаш други култури, нови, нови, хора, различни навици, просто различни, различни ежедневи структури на живот в градове са честно казвам, много на отвара. отваря. е огромно при теб. Да. Годиницата ти също предполагам, обича да пътува. Къде, да. къде искате да ходите още? Кои стара Искаме да Искаме да, в Япония. Е, сега ще парирам, обаче преди два или три дена нали стана това земетресение. Да. да и тя, тя малко се, се дръпна, докато аз много искам да отида в Япония или Китай. Ето, това мечта ми е. Една от тайните, която малко хора знаят, че учиш китайски. А, е ми. <laughs> да, аз не, не тръбя много за личен си живот и това, което правя като цяло, но да, обичам много езици. Английски знам перфектно, италянски също. Обясни му, колко години беше в Италия? Ми, в Италия бях две години и половина. Бях в италянския, много ми харесва като език. Знам и от испански и португалски по-малко. Честно казвам, но там никога не съм хващал учебник или не съм имал така час в училище да, да уча тези езици. От китайския ме питаше огромно любопитство към тази страна, защото според мен ние, европейците, така нямаме много представа за техния живот и това, което се случва. Най-простият най пример и най-лесният е това, че просто при писането на иероглифи при тях има една, има една логика и символика, където а, ти да напишеш иероглифа за чужестранен студент. Uh, реално рисуваш. Рисуваш много мъничко, как uh, едно човече е хванал един меч, сложил се отстрани една много малка къща и си направил uh, uh, едно кръгче. То реално се визира градина и това значи, че студента напуска дома си и отида да учи на друго място. Тоест, тръгва на война. Да. Зел нали, меча и напуска дома си. Което за, за всеки един човек по света, нали си е предизвикателство да напуснеш дома си държавата. Доста изпитани има пред това нещо. Непознати неща. Да, така че а, мандарина, по-специално, нали, китайски, мандарин уча е, ми е много интересен. Много интересен, но и е труден. Да а с каш. група ли си или индивидуално? Аз съм индивидуален. Колко месеца вече? Еми, уча от година и половина. Трудно е? Трудно е. Два часа, часа като съм с учителката и уча, просто след това <съпи> ми е много, е много тегало. <съпи> <съпи> много ми е тегало. Защото толкова различни от нас неща имат като писане, като начин на изказване. Хората много, много държат да се говори и да се спазва тая възрастова граница на ако някой е по-голям винаги, е да говориш на вие, и имат много различни. Много различни навици от нас. Начин на изказване, на поздравяване, на как се взима нещо. А има ли си възможност да посетиш Китай? Или все още не да се отдава така? И все още не съм, тъй като е трудно с моя времеви график. Ти знаеш, да си, футболист е и ангажиран си 24-7. Не а. както казват хората според мене, да имаш една тренировка на ден. Защото не е така. Ти постоянно внимаваш какво правиш извън, тренировъчното време. Извън време. Нали, как спиш, какво ядеш, колко тренираш, нещо те боли, искаш да се подготвиш допълнително. Така че ще търся пролука за това време. А сега как си здравословно? Ето имаш контузии през есенния полусезон. Вече здрав ли си? Да. През какви трудности мина със здравето? Вече съм здрав. Ми, честно казано, тази година много трудности преминах със здравето, защото... А, открих годината с един много хубав лагер в в Дубай. Започна първенството и получих много гадна контузия. Аз никога не съм имал контузии. Мускулни в адуктора. В адуктора, която така ме накара и да изпусна много важен период с националния отбор. Тогава имахме мачове. Треньора много, много държеше на мен. Преди това също ноември месец малко по-рано бях изпуснал и беше много, много тъжно, защото не мога да помогна на съотборниците си на от националния отбор. После оправих се така, за 2-3 седмици и стана реконтузия на, тази, на това място. Пак се контузих там, а вече реконтузията на него става много по-сложно и много по-внимателен трябва да си. Нали, на медицински, медицински, термин ти е рецидив. И така от и клуба много плавно ме налагаха, което беше желано, защото никога не знаеш, вече стане ли трети път. Това да, да е доста, доста сериозно. После започва се подготовката. А, нали, загубих баща си. После пък в един много такъв преломен момент на сезона, където се чувствах много добре. Спомням си преди мача с ССК. Буквално на тренировката преди мача си щупих пръста. Да, спомням си го това. Да, да, и беше Лош много, момент. много беше тъжно тогава защото ми се играеше много. Нали, чувствах се добре, хубави мачове предстояха и си щупих пръста на тренировка. Е така от нищото. На една безобидна тренировка. Това пресрещане с отборник, може би. Да, съвсем нелепа ситуация. Има го това в футбола. Да. Имаш ли някакви страхове, примерно, да не. Така като влизаш в един с противници, mm -hmm. да не се контузиш или. Еми, скачаш смело в погане. Откровено казано, е много тежко за един футболист. Хората си мислят, че нали, контузва се и след това се оправя и всичко е минало. Обаче не е така. Нали, виждаме в а, международен, международен, така, план как футболисти, които се контузват сериозно, просто после не са същите. Той самия мисля, че и Тоти разказваше в а, едно интервю от 2000 и, и между втора и шеста ли беше, когато се чупеше кръка. Как след това щупване на кръка, той просто не е същия. Да. Нали? И аз имах една много тежка контузия миналия ноември, когато ми бяха влезли в... Глезна много остро и така бях скъсал връзки. Но контузията повече ми прече ментално в десния глезен. Беше един матч с ЦСКА 48 повече ми преча ментално, отколкото физически. Физически аз полагам много грижи за тялото си и дори всички се бяха впечатлили много от това, че се възстанових за, за 3-4 седмици. Защото буквално по цял ден правих нещо. терапия с физиотерапевтите, плувах, дишах кислород в баро камера, което е много полезно за контузии. Обаче не мога да се оттърса от това, това зверско влизане. И дори до този момент понякога някой като посегне към мене, го има едно такова чувство, нали, внимай, внимай. Така че според мен е много, много относително от това да каже, човек се възстанови е да от контузия. Защото той има да, има да мине една ментална ограда. Трябва да прескочи буквално. Преобладават ли грубостите по родните терени? Ми... Има ли тази огромна връжда между вас? От мое наблюдение в момента в цялото първенство и момчетата и, и, тия поколения, които играят, не преобладават грубости. Както преди аз съм гледал мачове, нали, ако някой те изрита без да иска, и то да е малко по-гръбо, нали, се извинява веднага или ако, ти, ако, те контузи, след мача ти се обажда, и нали, извинява се. Според мен е, футболистите от тази гледна точка са много, много, много съвестни. Има ли си такъв случай, примерно, конкурент, съперник да ти се обади след матч, който ти е контузил? Да, имах точно за да, тази контузия, точно да, контузия, която беше с uh, 48 Ми се бяхме видяли някъде но На... Не помна къде беше. С а... централен щитник, който беше Елитон. по ме... Просто ми се извини. Е, така, Той се ме... е доста здрав, така казвам. да, да, да. Извини се, момчето не е искал. Трудно е да го приемеш като спортист. Горите so, в играта, това е нормално. Да. Гориш и се случват такива неща. Да, но през тази година да нямаш контузии, ще заиграеш ли по-често в Левски? Огромна ли е конкуренцията? Аз съм готов да да захапа титулярно място, тъй като знам какво полагам. Знам как тренирам всеки един ден независимо дали се чувствам зле или им някакво неразположение от някаква болешка, никога няма да, да, да си наруша този метод по време на тренировка, аз да не дам 100%, защото това е най-важното за мене и, и смятам, че е много уважително и към съотборниците ми. Защото така по-отгоре погледнато, всеки като идва да дава всичко от себе си, ти като не го направиш, нали, неуважение спрямо него. Да. Вие тренирате ситуации, които ще ги срещнете в състезанието. А, ти, реагирайки несериозно и неуважително към тренировката и ситуацията, ти, освен че пречиш на самия себе си, ти пречиш и на него. Така че той да не срещне реално, реалното препятствие, което ще го види други ден на мача. И аз съм готов да, да хвана титулярно място. Знам какво правя, знам какво полагам. Много съм, много съм уверен. съм спирал да тренирам цялата зима. Така че съм готов тренироват Николай Костов сигурно комуникирате постоянно как какви поощрява трябва въпреки че ето лески е на незавидното шесто място на цели 10 точки от първи, първия черно море и този сезон е отписан така да го кажем за шампионската титла Еми, ми са нали случват се нелепи резултати понякога дори ти виждаш и в големите отбори, че по някакъв път бият с лекота много такива добри, но пък допускат загуби от отбори, които са по-низко в таблицата, които нямат тази дълбочина в състава, това качество, тази стойност. Така че, нали, то елемент на изненадата реално е магията на спорта. Окей, okay, нали, ние сме на шесто място, на еди колко си точки от първото. Всичко може да се обръща, миналия сезон отново бяхме в такава позиция, така че наваксването е лесно. Лесно е, бъдеш ли концентриран и решителен, треньора държи на дисциплината, добър, добър професионалист е и според мен ще се получат нещата. Синя България още обаче не може да се отърси от шока, който преживяхме срещу Хебар за Купата на България. Защо си стигнал до това отпадане? Ти имаш някакво обяснение? Еми защото загубихме. Това е, да. това е нали... Един гол и реши всичко. Да, парадокс. И нали... то гол на Син ще говорим за Танас Сега, Ние по-рано през сезона нали имахме нашите моменти, които пък ние вкарвахме в последната минута. Да, да не кажа и секунди. Са, ние отпаднахме по такъв начин. Тоест, освен да го приемем като инкерговрат, днеска си отпред, след това си от другата страна, според мен е да. Това е начина. Тогава сигурно си били унили. Какво си казвахте в съблеканите? Изобщо говорихте ли си? Ние след... не сме си говорили. Да защото беше тъпо. Защото беше тъпо на всичките ни момчета. Ами, като да поздравяваме публиката, седмача, то. Трудно е да отиеш да ги поздравиш когато сте загубили матч. И то от единственото място, което ви е път към Европа. Тренерът Николай Костов накара ли ви се доста, ако не е тайна? Еми, то да се накараш нали не е не, не е решението. Това няма да го прави случая. Не се е карал и той според мен разбира ситуацията, че футбола, така както биеш някой път, нали, в края, късмета е за теб, магията на спорта е за теб. така и няколко път и е също те. Така, да. Интересна ми е темата с преподписването на новите договори. Ти ви следиш ситуацията, знаеш за някои mm -hmm. от твои съотборници, които от месеци наред ръководство им предлага договори, те не подписват. Ние, на нашата меря дори имаме информация за футболист, който е искал 34 000 лева на месец друг 32. Ти обаче преди година като преподписа, мисля, че нямаш такава да сага при теб. Бързо ли се споразумя тогава, Слевски? Еми, твоето обяснение, защо някой извиват ръцете на клуба? То най-добре могат да кажат самите те, ако има такива. Нали. аз в момента нали, отговарям с хипотеза. Това, ако е така. Uh, единствено мога да отговарям за моя случай на преподписването. Mm, аз честно казвам, мина много бързо, защото не съм, не условия на масата. Не съм казал, искам А, uh, Б и С и Хикс и Y да съм и в договора, иначе няма да подпиша. Защото много добре разбирам ситуацията, в която се намира Левски като клуб. Тъй като уча и финанси, разбирам колко е трудно а, хората да плащат и, и заплати, да плащат и дългове, да се намират и някакви допълнителни средства за, за освежане на клуба, на състав и дори от всяка гледна точка. Моите преговори минаха много бързо, не съм поставил никакви условия, а, защото съм осъзнат и знам какво представлява клуба, знам каква ситуация е, и се разбрах за един ден. Преговарях с Станимир Стоилов, много бързо си стиснахме ръцете. Той ми каза аз какво правя, какво мога да подобра. Аз съгласих, почех да наблягам върху тия неща и подписах договор. Никой няма да... Нали, това не знам дали е така. Никой няма да се опитам да извия ръцете на, на Левски. Поне аз за други не мога да говоря, защото съм играл там от дете. Играл съм от 6 години до 16. И след това се връщам, така че никога няма да посегна да правя това нещо. Левски ти е дал много, нормално и ти да даваш на клуба. Да, Ето. Левски ми е дал много. Левски ми е дал много. Прекарал съм толкова много време от живота си там. И... Имаш договор за още година или година и половина? Моят договор е до 2025 края на годината. Те първа ще даваш на отбора. Ами да, аз съм много щастлив, че съм в клуба. Нали, подписал съм този договор, защото аз съм щастлив. Аз съм горд, че съм в клуба. Нали? Предполагам, си имал и други оферти. Да. През като да. беше писано за оферта от Израел, и <към> от други държави. били ли казал повече? Ми, оферти съм имал. Оферти съм имал и преди да дойда в Левски, и по време на периода в Левски, и преди да преподпиша с Левски. Но много добре си дам сметка аз къде съм и с какво желание искам да съм там. И съм щастлив от това. Разбира се, в един момент искам да излеза в чужбина. но правилен за мен момент. Да излеза в чужбина, да играя в добър отбор. И ще се случи. Аз съм убеден. Оферти винаги е имало. Да, лятото а, случая с евреите. Само обаче се случиха, нали, сякаш не беше писано, защото пък нали, за интереса, интереса много се повдигна точно към края на затварянето на прозореца и дедлайна реално мина. Да. А пък след това случиха и нещата с войната, което беше пък и все едно, нали, барал, не отиде, не трябваше да. да, ходиш знак. Добро решение си взел. Да. Станимир Стилов спомена, той е човека, който те привлече от Бероев Отдържате ли връзка все още? Знаеш, той прави фурор в Турция, опитва се да вкара Геостипе в Суперлигата. Mm -hmm. И впечатленията ти за него какви са? Е, впечатлението от него какви са. <laughs> как прозвуча? Ами, от, от, него съм научил, от него съм научил доста. Аз от всеки треньор уча. От абсолютно всеки един треньор. И човек смятам, че всеки може да вземе нещо за себе си. От него съм научил много. Да, и това, че е в чужбина в момента и е, е реализиран там, показва той каква стоеност има като треньор и като човек. Аз съм благодарен на всеки един треньор, който, който ме, ме, ме е водил. От, от Херо в Берое, който научих много неща, макар че за малък период. Uh, от uh, Иван Колев в Локомотив uh, София, от Суиношиски ми треньор в Левски. Така че. Yeah. Да. От всеки има какво да се научи. Да, стига да, си, стига да внимаваш и да си отворен към това да научаваш. Спомена за пътуванията в чужбина. Посещава си чужи стадиони, знаем, на Камп много си бил. Mm -hmm. Това ли е място, което така най-много те гръбна И... Кога беше на матч на Барселона? Бях миналата година, в декември месец. А... Барселона ми е любими отбор. Още от дете. Даже помна, когато Лески игра с Барселона. <laughs> <laughs> тогава обаче аз не успях да отида на матч, защото нямаше билети. <laughs> <А> може <laughs> да видиш на живо Роналдино? Не, не, на Тогава всички много харесахме Роналдино на улицата и се опитвахме да правим неговите yeah. финтове движения. Не успях да отида. Беше ми много тежко. Mm -hmm. И миналата година отидох на стадиона и просто бях е, помрачен. Защото обстановката, хората е много различно. Много е различно. Самата, самия, модел, на самия модел на ходене на матч е, е много по-друг, отколкото тук. Първо виждаш, че има много благоприятни места човек да отиде преди мача до стадиона или на стадиона да седнат, да изпият нещо с приятели, да хапнат, нали, да си купат винаги една фанелка, има редица бушчета с да. стоки и продукти. Където... Винаги, винаги си заобиколен и да си купиш. Няма такова, ей, магазина затвори, няма сток. Да. Там е навсякъде, буквално. Много добре е направена инфраструктурата, така че се стига лесно до до мястото ти, до паркинг. И все пак аз гледам и любиме си отбор. Виждаш как нали, занимават се да пускат по-модерна музика за хората, така която се слуша от младите такива канат певци и певици или някакви по- по-различни знаменитости преди мача, за да представление, просто да помахат на публиката или да облекат една фанелка. Не просто самия матч, има си цяла програма да, за да. целия ден. то си е едно представление. Не е просто матча. Нали? Да. Матча е на края на градата. Та е черешката в тортата. Пък и моят любим футболист е там, Левандовски. Робърт Левандовски, да. да. който игра тогава, матча беше с Еспаньол. Междуто град. ли гол? Не, не вкара гол, мисля, че. Да, и беше много, много беше приятно. Глем все пак беше от последните месеци на, на, на този, този, стадион. Има ли друг случай да гледаш на живо Левандовски? Или това ти беше първият? Не, това ми беше първият. Това ми беше първият. Това ми беше първият път, който го гледах и е невероятен футболист. Аз много му се възхищавам. Ти се интересуваш и за личния му живот, предполагам, изобщо за, за, за живота му извън футбола? Да, да, да. Взимам си от всякъде, от хората, дори от много различни хора, от спорта си взимам някакви неща които смятам, че помагат. Ето, студент си финанси в УНСС. Да. Коя година? Ми, трета. Трета. Там как вървят нещата и доста ти е интересно очевидно с финансите. Много ми харесват финансите. Въпреки, че 90% от нали, така, Моята индустрия се ориентира да станат треньори, ориентират се да станат нещо, в, нещо така свързано с футбола. Аз обожавам футбола, обожавам много футбола, но финансите много ми харесват. Особено финанси, защото те са огромни. Значи финанси е много така обширно понятие, има доста компоненти. Аз харесвам повече от борсите, от инвестиции, още дете на ОСЕДА тези неща. И това следиш? Намираш време. Еми да, любопитно ми е. Много ми е интересно. Международните пазари. Да. Да. Много ми е интересно, защото. защото много неща се случват и там. Добре, знайки за проблемите на Левски от финансово естество, милионите дълго е към НАП, Има ли момент, когато си замислил и си искал с някакво решение ти да помогнеш на клуба? Намирал си примерно... стратегия ли? Да. Е, чак толкова. Замисел ли се? чак с такъв размах. А... Не, но когато пускат отчети, ми е, ми е интересно. Нали, гледам ги, следа... В детайли предполагам си. Да, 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 да. Следим ги и ми е интересно. Също там. Някой ден не знае. Не се знае, моля съм финанса директор. Тъй му това ще я те питам. Да, приносят да. още 6-7-10 сезона като футболист, замислил ли си, може да станеш пък финансов директор на любимия си клуб? Да. Възможно е. Всичко е възможно. Да управляваш милиони? Или преди това да си ги натрупал? А, То не е въпросът да ги управляваш или да ги трупаш. По-скоро е дали ти харесва това да го правиш. Не е, не е хубав драйв, не е хубав двигател това да правиш нещо за парите. Честно казано, дори от... От дете съм си с принцип, че с футбола не го игра за парите. Нали? Футбола ми е огромно удоволствие, аз искам да си имам постижение в него. Замислил ли си за някакъв бизнес от парите от футболка? В кого ги инвестираш? Ми най-вече ги инвестирам в себе си. На, на, първо място и... Да, имам, имам идеи. Имам скици в главата по-следващо гостуване може да разкажеш. Да да, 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 някое друго гостуване може. Сега трябва футболът ти е на да, първи план. Да, е на първо място аз го обожавам. Обожавам работата си много съм благодарен, че мога, мога да правя, мога да върша, че съм здрав, че всичко е наред с мен, защото нали, от това, което споменах, че обичам да пътувам, нали, да се наблюдава, че не всички хора са много здрави. Да, ето сега разказа за пътуването в Австрия. Кои други места си посещавал през годините? Ми, като по-екзотични ли? Да. По-екзотични. Африка. Кения. Сред лъгове. Да, него бих така го определил като по-екзотично, защото там живота е много, много различен от и, от и от Запада, и от Европа. Хората са толкова. Виждаш как живеят просто в една савана с животни, които са им приоритет. Те живеят за животните, грижат да. се за тях. Спах в едно хубаво място с годеницата ми, буквално в саваната имах <съща> много страшни истории, защото ти спиш, не? И тя е оградена с огради, но тя е оградена с огради, които не могат да мине слон, не мога <съща> да мине някое голямо животно. Обаче всичко друго мога да мине и е страшно. И си спомням, тогава беше в разгара на световното първенство. Цял ден бяхме на сафари, нали, пътувахме навсякъде. Видяхме всичките животни и големите пет. И вечерта <laughs> не сме някакви толкова изморени. И тя заспа да бързо, аз си стоя. И по едно време почвам да чувам някаква хиена. Те звуците, където са на, нали, по бейсик звуците на хиената и се стреснах. и така викам окей, нали, нормално. Да, вие предполагам, сте били на палатка, Не, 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 не бунгал. В, не той като бунгал, да. не палатка, абсурд. Палатка, <laughs> луксозно бунгал. Да. И стоиш и виждаш как а, тя спи, аз стоя и чувам някаква хиена. Чувам зебра, по-ново чух лъв. <си> <си> и беше много, беше ми много притеснено. бях се поставил в някаква ситуация, където нали, съм прекалил с въображението. <си> <си> и в един момент ставам, исках да отида до туалетна и тавана е с мрежи. И както ставам, и една маймуна скочи отгоре и <си> толкова много ме стресна да викам, маля, <си> <си> Шок. <си> да, и, и беше прекрасно. Там е много различно. Между другото, Умират за футбола. Умират за футбола, всички африканци им е мечта. Специално за кения, знаем, кенийските атлети, там колко бързи са. Да. Искали си да освоиш нещо от това. Подобряваш да. скоростта е, си. Е, при тях е даденост поръд да. според мен да. Да това нещо. <laughs> <лобовете>. Да ги гонят Както <laughs> на нас са други даденостите, но е прекрасно. Прекрасно Като инфраструктура, като държава и политика, нали, имат си проблеми доста така са нападани от, от как се казва в, mm. в Джордж Оруел, от големите братия, от големите държави, да. економически и финансово. И... Не могат да се защитят. Да, но въпреки това намират едно, намират едно спокойствие, намират една точка, в която се са... окей. Okay. Говорейки за инфраструктурата и ти по-рано каза, че обичаш София, родния си град. Mm -hmm. Има ли какво да се променя в София? Как се виждат нещата и доста пренаселена ли е? Е, вече. София, София, да, пренаселена е, но е нормално, защото работните места, според мен е нормално, защото всичките големи компании, офиси си правят места тук. Тук, Повдив и Варна. Да. Но София има най-много какво да даде на хората. Ние не сме огромна държава. Нали. Аз се интересувам и от политика много още от дете и следа за доста неща. И предлагането не е чак толкова много. И търсенето са различни. София има невероятна инфраструктура. Има прекрасни улици. Аз имам много такива любими. Страхотна планина. Да, да страхотна планина. Дори като бяга в Виена си викам, да не ми е нещо същото като София, защото не се вижда планина. <сък> нали? а, невероятна архитектура, улиците, сгради може да се положи малко повече труд. Те да, те да, светнат. Има невероятно подредени са. Мога да се изчистят, мога да се добави нещо друго. Дори едни коледни окраси, които сега бяха за празниците. Доста коментирана тема, да. Еми да, да. Доста такава тънка. Определил. Как ти се видя? Мрачен ли ти се видя София по празниците? Е, може би аз ще отговоря като пристрастен, защото си обичам града. Но може да е много по-празнично. Може да е много по-празнично. Нали, смени се кмета. Да. Почти в края на годината. Нали, вече доколко мога да се реагира там. Аз нямам представа. Но София мога да бъде един, един, изключителен град. Изключителен град. С, с даденостите, с парковете, с улиците. Прекрасно е. Очакваме да имаме нов национален стадион ето бил си на Камп Ноу, знаеш за какви места става въпрос. Кога в България ще има национален стадион? Ми, националния стадион ще има, когато има идея за него. Нали? Първо, някой трябва да положи някакъв, някакво желание да го има това нещо. Нали? Не да се коментира само като обществена тема, защото насякъде из, из света се коментират да се правят някакви неща. Всеки казва, държавата не помага на спорта. Еми, тя държавата насякъде помага за нещо и не помага за нещо друго, защото има приоритети. Ние не сме държава тип, е, примерно Китай или, или Америка, да се концентрираме в момента, както са те нали, спорта, да им е подредени. И в същия момент пък а. дай да нахуваме в е, тази тематика за чиповете, а. което да се правят с коли и автомобили. Нашите приоритети трябва да са много по-различни. Много по-различни през годините на нашата история. Много, много сериозни спортисти, много сериозни държавници сме имали. Така че, да, да. Стадиона е желанието първо. Виждаме как се ще си го направи този стадион. А и дано си го направи. Дано после и Левски си оправи стадион. Дано после и всеки един си прави стадион. Ботев Поди също си направи прекрасен стадион. Всеки един. Случват да се нещата. Ми да, аз си спомням, като желание. съм ходил в Италия, м- изключи стадионите от серия, ама от серия. Бе, са всичките много хуи. Да им отидеш на стадион в Овчукуп и виждаш как структурата е много добра. Огромен стадион, мога да се направи нещо хубаво. Армията по същия начин, Герена, да и така нататък. Тоест, има почва, просто трябва да се посее върху нея. Така. Ето, казваш, в любимата си София имаш и любими улици. Къде обичаш да се разхождаш? много обичам да съм на граф Игнатиев. Граф Игнатиев също и Московска. бих определил, че Московска ми е любимата улица. Имаш и куче. Обичаш животните? Да. Едно или две? Колко куча? Имам едно. Обичам животните. Даже и помагам на, на различни места, на приюти. Обичам ги, да. Искаш сигурно да вземеш още или не позволя. Еми <същ> <същ> ми трудно е в момента. Но винаги бих помагал. Планината, По близката до нас, Витоша, обичаш ли разходките? Изкачва ли си на черни връх? Да, да. Праги Праги разходките много често. Обичам, обичам да съм сред природата. Даже как си задада въпроса, що го правя, освен че нали, за професионални нужди и и много ползи, ми доставя удоволствие. Просто като нормален човек да го правя. А мен също. Да, еми ето, заедно сме в това. още много. Всеки обича да се разхожда. Дори сега, като бях в, в Австрия, като отидох до Алпите, беше приказно, защото просто пътуваш по едни, едни горски пътечки с колата и гледаш как. Гледаш някакви върхове и толкова много сняг, mm -hmm. толкова много понини върхове, че се загубваш. Величествено. Да. Буквално е величествено. Има ли места в България, които не си посетил, все още и искаш да го направиш? Знаем за уникалната ни природа. Mm -hmm. Ми, в... има. Има места, които не съм посещавал. Има. Доста. <съща> Доста зареждащи места е. Да, Да, ще ги направя. Супер. От сърце ти желам да си все така здрав, усмихнат, успешен и те първо да правиш да стигаш твоя върх в футбола и да радваш феновете на Левски. Благодаря за вас също и всичко най-хубаво през новата година. Нови срещи. Успех. Мерси.